Ето я хидрофорната шахта, тя е почти готова. Някои основни неща, които искам да ви покажа, са първо, виждате тук така и гъбки има, така наречени гъбки, аз ги наричам гъбки. Това са въздуховоди. Имат циркулация, да имат циркулация в хидрофорната шахта, защото добре знаете, че има конденс, получава се конденс, където е хубаво да го избегнем, а този въздух много помага да има по-малко конденс. Пак има конденс, но по-малко. Направих една дръжка от виричка, да може да не се спъват децата. Сега ще ви отворя и ще ви покажа помпите вътре. Сега тоците не съм ги подредил още, но и това ще стане. Ще ги долепя до някоя стена. И по-важното сега в момента е да покажем как съм свързал двете помпи, където предупреждавам, съм абсолютен и пълен аматьор. Без да имам някакво образование, без да съм се занимавал преди с ВИК. Сега тук може да има много критици, нека да има. Искам да обясня абсолютно като пълен аматьор какво съм направил. Така, ето е сондажната тръба. Тя е на 24 метра. Ето от тук тръгва помпата, смуча вода. Това е помпата за къщата. Минава през филтъра, минава през помпата, минава през пресостата и вече отива към балона. Балона е така долу. Виждате го. След като мине през балона, той издава допълнителното налягане. От тук има един кран. И от тук нататък влиза към къщата. И тази помпа захранва къщата. Сега, защо съм продължил с една тетка за ето тези връзки. И обяснявам. Тук имаме екран, който аз съм го спрял. Ето тези връзки са ми за двора, за поливната система, за парника, за абсолютно кой каквото се сети. За всичко имам връзки. Така, това са ми връзките де-факто за двора. Направил съм помпата за къщата да може да замести помпата за двора. Като пусна този кран и като спра този кран, да не отива към другата помпа, помпата за къщата, ето тази, може да захрани къщата, може да захрани и двора. Така. Предполагам, че се сещате, че помпата за двора, която ето тук, може да направи абсолютно същото нещо, да замести помпата за къщата. Просто трябва да спре един кран и да пусна друг кран. Така, сега обяснявам. От тук смучи вода помпата за двора. Водата си минава. Тук е електронен пресостат. Механичен пресостат, извиняйте. Тук си минава водичката. Отива си в балончето. И си той, балонът дава естествено налягане и влиза в ето тази система, където ви обясних за парник, за двор, за навес и така нататък. Така. Ето този кран, ако го пусна и като спре ето този кран за помпата за къщата, помпата за двора почва да дава вода за двора и вода за къщата едно време. Когато се пусне чешма в къщата, помпата се включва. Когато се пусне някоя чешмичка на двора, помпата се пуска. Така. Направил съм ги двете помпи да се заместят една друга. При някой път се случва някоя да се ремонтира, някоя помпа да
да сдаде багажа. Случва за тия работи. Мен ли ще ми се случи. Тази помпа е в гаранция. Работи 3 месеца. Спря да работи. Трябваше да я закарам гаранционна. 27 дена ме бавиха. Тая помпа си върши отлично работата и за двор, и за къща. Така. Сега, когато поливаме двора, помпата си работи за двора. Когато правим нещо вкъщи, ползваме водата, помпата за вкъщи се работи. Двете се работят едновременно, без никакъв проблем. Остана само и тия тоци и тая връзка с кабели, където се изглежда супер много неподредено, защото съм си пускал бая ванта кабели да има. Най-вероятно ще ги сложа ето тук, за всичко да си е вече подредено и както трябва по конец. Така. Освен въздуховодите, които говорихме, ето тук също трябва да има и една такава помпа, където да случайно се напълни тук с вода, да може да я свърля, тук така ми е канализацията, да може да я свърля тази вода. Другото нещо е задължително тия връзки, където си ги правите, както и тази връзка, задължително трябва да има движение. Не да я бетонирате в стената и ако протече нещо, прокапи, да се чуете как да го развиете и как да го размърдате. Трябва да има движение. Аз му викам джоб. Ето. Аз му викам джоб. Така, друго. Шахтата е около 1,60 м дълга, 1,20 м широка, 1,50 м дълбока. Хубаво е да е голяма. И да може вътре да влезе човек, да се завърти, не да се чуди кое как как да отвърти някоя връзка, как да с ключак да се надупи и така нататък. Ето го термометърчето. Не е дигал повече от 28 градуса лятото. Не е дигал. Днес не е дигало. Температурата тук. Това всичкото е заради пресния въздух, който влиза. Ами, ако има нещо друго, питайте в коментари. Ще помага с каквото мога. Имам клип как работят и двете помпи. Ако искате, ще го пусна и него. Ако има нещо друго, не се напитайте в коментари. Ще помага с каквото мога. Чао за сега.